Батевко вече с измит камион. А, алармата тук за пушек в това, защото аз пуших в на затворени прозорци и не го усещам, ама алармата се скъса да пищи. Малко не ми харесва, джамовете са едни мътни такива. Ама сега ще вие после като спра да видя как е измит, защото Golf 1 кабрио. Това трябва да си чисто от... Ма не, тия са някакви маняци, между другото, те им се кефат на тия коли. Обаче от тия химикали ми побеляха огледалата. Трябва да се бършат, после да се изсуши на сухо. Така. Данчо трябва да е тук. Ето как не падна да се обърна, не знам. Бре, Светнайре, Марке. А камиона ми е много интересно. Нищо не се измили тия. Тия чернилките, където седат протеклите, си седат... Ушки им търка тази четка. Аз мислих да й дам 5 евро, да измия хубаво такова, да й кажа кабината, манира маркето. Защото те по принцип Валтер си плаща, нали, да се мият ремаркетата, а камионите ни ги мият бонус, безплатно. И трябваше да й дам на тази 5 евро. Да изтърка хубаво кабината, защото аз сега виждам тук в огледалото, че такова. Някакъв полудивчанин вози си и детето даже. Как мога си вземеш детето тук в камиона? Това е гад и такова. Какво с това? Хюндайчета. Мога да видя, мисля, че са Хюндай. BLG Logistic. А! От Турция ли идват тия? На те и влаковете, значи са им на BLG Logistic. Ха. Освен да е някакво друго BLG, ама нема, нема друго, освен турското BLG. То, шо си е вкарал там камиона? Портокалец някакъв. Къпес! Тубата извадил. Гледай къде е докарал камиона тук. Големи цигани са тия белгийците. А, Данчо го няма. А, няма го. Ето го Данчо. Още един пловдивски на Валтер. Е, това е Данчо. Само че... Шоу го няма. А, мърда се вътре парденцето, е. Давай! Я-я! Я-я-я-я-я! Оп-оп, но проблем. Къде е Данчо, бе? Камионът му отворен, вратата отворена. А, ей го, бе.
Е, това е Данчо, ако не сте го виждали. Чакай, ходи да откача на маркето и ще дойда. Стига с тази камера. Ще се скара тук, да, ходи го откачи, ще видим, да. Защото то аз може съм спрел, па... Okay. Да, не, отивам да го откача. Добре. Ай. А Данчо, какво прави се? Що е тук? А той с някакви други българи тук. А българи, тия са македонци. Ама премести го, премести го. Аз ще влизам да закачам. А, чай, сега ще дойда, само да откача на маркета. Та дали не е хубава, а? Е, това е пристанището, тук се откачате на маркетата и заминават. Сега за Норвегия съм натоварил парфюми. Ама ме запечатиха митничар и два запечатиме. Иначе сигурно са скъпи тия парфюми, защото... Ама и то мога да е с парфюми, защото пише, че е запалителни течности. А, е вандата. А, е много весело и така.